Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще видите Христо Грозев, българинът, който участва в разследването за отравянето на руски опозиционен лидер Алексей Навални и който днес е на страниците на големите световни медии. Ще говорим и с Богдан Пакташев, посланник на България във Ватикана, за предколедните послания на Папа Франциск и отношенията ни с Светия престол. Започваме веднага. Христо Грозев от специализацията в BBC, на която бяхме преди повече от две десетилетия. И макар, че там ни учаха на обективна журналистика, първоначално се усъмних в твърдението, че Грозев е разкрил отравителя на руски опозиционен лидер. Самият Навални обаче публикува във Фейсбук своя снимка с Христо и написа, че той е като един съвременен Шерлок Холмс, който пред очите му е свършил работата само с помощта на телефон и таблет. А видеото как се случва това в канала на Навални е гледано повече от 20 милиона зрители. Сега ще говорим с Христо Грозев специално за вас. Здравейте, Христо! Във вашето разследване доказвате, че руската държава стои зад отравянето на Алексей Навални. Президентът Путин обаче на пресконференция каза, че това не е разследване журналистическо, а е легализация на разследване на американските тайни служби, които също се интересуват от Навални. Какво ще кажете? Вие как достигнахте до това? Първо искам да кажа, че за Кремъл е много трудно да признаете и да допуснат, че журналисти са направили това разкритие. Затова е много по-малко унизително да се твърди, че това са западните служби. Между другото, когато се свързах с Навални преди около месец и половина, малко по-малко, месец и половина, и му казах, че сме стигнали почти до края на разследването за неговото, за опита му за убийство, той самия каза, искам да се видим спешно, за да съм сигурен, че вие го правите това, а не западните служби. Защото, по неговите думи, за него ще би било най-големия ужас, като политик, който иска да се върне в Русия и да бъде там, ако наистина има връзка това разследване с западни служби. Така че се наложи аз да се преместя за почти месец при него, за да довършим това разследване до края, пред неговите очи, заедно с участие на двама-трима от неговия екип на разследващи журналисти. Така че те гледаха през цялото време как го правим. Също така, за да има пълна прозрачност и тъй като си давах сметка какъв ще е скандала след публикацията, ние направихме едно много подробно описание на начина, на методологията, по която стигнахме до изводите. Описал съм за много руски вестници, съм дал интервю, където подробно съм отговорил на въпроси, точка след точка, как сме го разследвали. И всъщност два руски вестника, които не са съвсем опозиционни, Комерсант един от тях, който е така доста прокремълски, направиха експеримент и дали е възможност, наистина с журналисти, използвайки методологията, която ние сме описали, да стигна до този извод и заключиха, че да, възможно е. Така, а как стигнахте до извършителите? Това стана с благодарение на предварително разследване, което правихме, което аз ръководих, което беше свързано с именно отравянето с новичок на Скрипал и неговата дъщеря в Лондон през 2018 година. После пък излезахме по същата нишка на отравителите, стигнахме и до отравянето на Емилиан Габриел в България. В едно последващо разследване преди около 3 месеца открихме всъщност институтите в Русия, които се занимават с тайно производство на химическо оръжие до ден днешен. И като проследихме разговорите на някои от шефовете на тези два института, един се казва Сигнал, другия институт по акустика, видяхме, че те имат така едни пикове в общуване с хора от ФСБ в дните преди отравянето на Навални. И когато почнахме да проверяваме кои са тези хора, с които е имал такъв пик, видяхме, че също тези хора са пътували с Навални последните 4 години общо 37 пъти. Тоест винаги са се оказвали около него, когато той е пътувал по време на своята предизборна кампания, особено 2017 година. В момента, докато говорим, всъщност, виждаме и видеото от YouTube канала на Алексей Навални. И това е момента, в която Алексей Навални говори с човека, когато вие сте му посочили и който де-факто е физически извършител на деянието. Това е очевидно много емоционален момент. Как изобщо тези хора се хванаха на кукичката? Първо, не всички се хванаха. Навални се обади един по един на 6 от тях и нито един не се хвана кукичката до последния. Всъщност този нещастник е един от химиците, специалист по бойни отровни вещества, който работи в ФСБ от
последните 10 години. Самият той е преследвал Навални няколко пъти, явно в предишни опити да го отровят, самият той си го призна. Очудващо е, че този човек повярва, но наистина Навални направи една гениална актьорска изява. Той се направи на помощник на държавния, на националния, шеф на националната сигурност на Русия, Патрушев. Изигра ролята си чудесно, дори го така го натякваше, го надвикваше го периодически. Давай по-бързо информация, защото за половин час трябва да докладвам на шефа ми. И просто беше чудесно актьорско изпълнение и успя да мине. Всъщност става ясно от разговора на Навални с неговите отровители, че те са допуснали много пропуски, че има много системни грешки, които звучат, как да кажа, като в някакъв Джони Инглиш, да. По-скоро, да. Не, има го този момент, защото това, което виждаме, е много добре разработена система и технология за прикриване на техните деяния, с абсолютно шпионски така, маневри, които правят сменяне на дрехи, мустаци и така нататък, фалшиви имена. Но, всеки от тях допуска грешка рано или късно. Така че трябва просто да търсиш сред многото успешни прилагания на тези техники и технологии да намериш една грешка. В този случай намерихме три грешки. Практически два пъти един от агентите, които са били там да го отравят, именно лекари по образование, си включват своя личен телефон за секунди. Буквално за секунди, явно за да проверят някакъв номер, който им е бил в този телефон. И тази секунда или част секунда, която го включват, ги геоблокира, т.е. свързва се с мрежата, GSM мрежата, и ние получихме от източници в тези в руските телекомуникационни компании, получихме техните разпечатки и видяхме, че те са свързали първия път в Новосибирск, където лети първоначално Навални, и втория път в Томск, само 20 минути след отравянето реално. Така че това бяха две от грешките, които те допускат. И неочакваното за тях приземяване на самолета, защото фактически това спасява, може би, живота на Алексей Навални. Това по думите на Кудрявцев, Константин Кудрявцев, който всъщност в тази операция не е участвал в самото отравяне. В тази операция той стои на стендбай в Москва и тръгва да лети към Омск, където се приземява самолета, за да зачиства следите. Практически той е в ролята на ако си спомнят читателите, криминално четиво, имаше един Волф, господин Волф, който решаваше такива проблеми, зачистваше следите. Ето това е неговата роля. Той си разказа абсолютно всичко, като обясни, че всъщност причината този лош човек Навални да оживее е, че самолета се приземява прекалено бързо и че бързата помощ пристига прекалено бързо и се сещат какво да му предадат, какво да му администрират, а именно атропин. За мен това беше най-емоционалният момент, когато гледам как Навални трябва да чуе как някой му обяснява, че е лошо това, че са го спасили. Да, наистина тези моменти се виждат в видеото много ясно. Кажете само с няколко думи, взимате ли сега някакви специални мерки за себе си, след като се докоснахте до този тъмен свят? Притеснявате ли се за своята сигурност? Притеснявам се, но от друга страна разбирам, че за Кремъл ще е много голяма репутационна грешка да тръгнат против чуждестранни журналисти. Поне за сега, близките години, мисля, че не биха го направили. А за след това, да се надяваме, че ще има промяна в Русия. Благодаря ви, че отделихте време за нашето предаване. Благодаря, Жени. И към другите новини. Европейският съюз се опитва да координира въведените ограничения в контактите с Великобритания, след като десетки страни преустановиха пътуванията до държавата заради тревога от новия вариант на коронавирус. Преговорите продължават и в момента. Вероятно повече яснота ще има по-късно днес. Подробности ще разберете в новините. Сега вижте другите топ събития от деня, събрани от Джанан Дорал. Ден след като Европейския съюз даде зелена светлина на употребата на ваксината срещу COVID-19 Pfizer, започна подготовката на първите доставки. Очаква се до дни в страните от общността да бъдат налични първите бройки на препарата. Междувременно от BioNTech изразиха съмнения около това дали разработката им е ефективна и срещу новия щам на вируса, открит в Великобритания. Изпълнителният директор на компанията е на мнение, че в случай, че получат данни за мутацията, могат в рамките на 6 седмици да са готови с разработването на нова ваксина.
Американския конгрес одобри дългоочаквания финансов пакет за излизане от COVID-кризата. Часове след като получи зелена светлина в долната камера, мярката беше одобрена и от Сената. За гласуваха 91 сенатори, против 7. Пакетът е на стойност около 900 милиарда долара. Ако настоящото предложение не беше одобрено, милиони безработни американци щяха да спрат да получават помощи. В Съединените щати заболелите са над 18 милиона, а избраният за президент Джо Байден беше вакциниран с препарата на Pfizer BioNTech. Мисля, че си струва да отбележа, че това е голяма надежда. Правя го, за да покажа на хората, че трябва да бъдат готови, когато вакцинирането вече е възможно. Няма от какво да се притеснявате. Очаквам и втората доза. Това се отнася и за Джил, която беше вакцинирана по-рано днес. Едно е ваксината да се появи в болницата. Съвсем друго от флакона през иглата в ръката. Има милиони хора, които ще се нуждаят от нея. Работещите на първа линия, на първо място. Но искам да ви благодаря за всичко, което правите. 900 милиона долара. Толкова ще струват само мерките срещу разпространение на COVID-19 по време на Олимпийските игри в Токио следващото лято. Отложеният с година форум ще се проведе при строг контрол. На място ще бъдат изградени пунктове за PCR-тестове. Ще бъде въведен нов подход при изграждането на кътове за хранене и медиацентровете, така че да се гарантира сигурността на посетителите. Общата стойност на Олимпиадата ще бъде над 15 милиарда и 400 милиона долара. 72897. Това са щастливите числа, които донесоха по 400 000 евро на десетимата късметлии, закупили печелиш билет в най-популярната испанска лотария. Коледното тегляне на традиционната лотария Ел Гордо или Дебеланкото продължава с часове, а милиони испанци всяка година го проследяват на живо по телевизията. Ел Гордо е лотарията, която ощастливява най-голям брой хора. А макар и сумите на други джакпоти да са далеч по-големи, общият награден фонд е впечатляващите 2 милиарда и 400 милиона евро. Дори за Ватикана тази Коледа ще е различна. В началото на декември папа Франциск анулира традиционната от повече от 70 години насам церемония на испанските стълби в Рим, която дава начало на празниците. На фона на пандемията България отбелязва 30 години взаимоотношения с Светия престол. Много са поводите да говорим с нашия посланник в Ватикана Богдан Паташев. Здравейте, господин Паташев. Много хора, не само католици, се идентифицираха и препубликуваха многократно думите на папа Франциск. Консуматорството ни открадна Коледа. Надяваме се, че тази година, следвайки ограниченията срещу COVID-19, Коледа ще донесе нова възможност да усетим истинския смисъл на празника, който съвременните общества са направили груб и вулгарен. Звучи като че ли сме си заслужили това, което ни се случва. Добър ден! Поздрави от Ватикана на вас и на вашите зрители. Не бих казал, че сме си го заслужили, ами по-скоро посланията, които идват от Ватикана, са, че светът винаги е живял в моменти на мир и на кризи и че всяка криза трябва да бъде посрещана с разум, с вяра и надежда за преодоляването ѝ. И посланията основно на папата са за внимание към отделната личност и към общността. Тоест и към да не забравяме индивидуалната личност в мерките спрямо общността или обратното, грижайки се за индивида, да пропуснем нужното внимание към общността. Папа Франциск заяви също, че в този труден момент пандемията не може да бъде причина за загуба на работа, но за жалост тези думи се отнасяха основно за служителите на Ватикана. А това наистина е момент, в който много хора остават без работата си или с намалени средства. Как Светия престол помага на хората, които изпадват в нужда? Различни съобщения пристигат. Постоянно тази сутрин дойде съобщение от източната конгрегация, или това е конгрегацията за източните църкви и министерството, което във Ватикана се грижи за всички църкви от източна Европа до Япония. И, примерно, имаше списък с мерките, предприети от различните местни църкви, на които Ватикана е подпомогнал по някакъв начин. Сумата възлизаше на няколко десетки милиона евро за различните региони. Но въпросът е, че наистина, да, папата се обърна към служителите на Ватикана, казвайки, че ще,
те трябва да се направи всичко възможно, никой да не загуби работата си в рамките на Ватикана, като държавен глава на територията на града държава Ватикан. Но иначе призива му е наистина към той не може да изисква от държавите, но призива му към държавите лидери винаги е бил да се това, което казах и в началото, да се обръща внимание как да бъде помогнат, никой да не бъде лишен от помощ, нито от ваксина, за всеки да има ваксина, дори най-бедните, дори и тези, които по никакъв начин нямат достъп до системите на здравеопазване, дори и за тях да бъде намерен начин да им бъде помогнат. Отбелязваме 30 години от установяването на отношения с Светия престол. Знаем, България беше и папа Йоан Павел II, и папа Франциск. Наскоро вие бяхте лично ангажиран с това посещение. Какво смятате, че е важно всъщност в нашите отношения? Отношенията с това, което е важно и което изтекнаха и двете страни, и от страна на ватиканските власти, лидери, бе споменато и от наша страна, че отношенията между България и Светия престол датират не от 30 години, а са от хилядолетия, още от времето на българските царе, които преди покръстването, още по времето на цар Борис Покръстител, има отношения с папите, които през вековете периодично са се подменяли. Така че отношения има. Не винаги са били в много интензивни, някой път са били прекъсвани. Преди 100 години Ронкали, който е в България, Монсеньор Ронкали, който става папа средата на миналия век, установява официални отношения с българския царски двор и с българската държава. И фактически последните 30 години имаме пълни дипломатически отношения. Така че имаме нещо като върха на една пирамида. В продължение на хилядолетия малко държави по света могат да се похвалят, че същото име или със същата държавност някога са преди повече от 1000 години съобщували с Рим и с Светия престол. Така че ние имаме тази и привилегия, и богатство, което е съхранено с много преписи и ръкописи. А отношенията са прекрасни. Положителното е, че Светия престол е един малък, като е малка обсерватория, политическа и дипломатическа в центъра на Европа, в Рим, която по един своеобразен начин комуникира с целия свят и с великите сили, и с по-слабите държави. Така че добрите ни отношения по много начини рефлектират през Светия престол до останалия свят. И от тази обсерватория, както вие казахте, Светия Отец наблюдава и много често отправя послания и към политиците. Кое смятате, че е важното, което в момента прозвучава от неговите думи и е насочено към тях? Това, което прави впечатление, е, че се опитва да подходи спокойно, без прекомерна емоция спрямо ситуацията, което е нормално за великите лидери, но това спокойствие е свързано с надежда, която се опитва да излъчи, без да се противопоставя на мерките, които ограничен на Ватикана, обиколен от Италия, той се съобразява с мерките, които Италия предприема, но с едно смирение и голяма доза надежда съобразявайки се опитва да даде пример, който рефлектира върху цялата католическа църква, разпространена по целия свят и съответно и към лидерите, към които бих казал, наистина посланията му се заключават в тези препоръки да бъде вниманието, да бъде сега на всички държави, държавници, на всички власти, да бъде към най-слабите и най-уязвените, към възрастните, към болните, които не могат сами да достигнат до някаква помощ. И след това вече да се мисли как да се излезе от тази криза с по-добро, някакви добри изводи или с някакви положителни. Благодаря ви, ваше превъзходителство. Желая ви светли коледни празници. Весели празници. И накрая.
Ако цените сър Уинстън Чърчил, но не само като политик, а като художник, аукционната къща Кристис ще предложи негово маслено платно, картина от Маракеш, рисувана през 1935 година. Тя е подарък от политика за маршал Монтгомери, един от най-стъкнатите британски генерали от Втората световна война, заради неговата тактика, помогнала на Обединените сили да победи през 1945 година. Рисунката е оценена между 300 и 500 хиляди британски лири. Стави пожелавам хубава вечер и до утре останете с Мариана Вехилска и България в 60 минути.